Варна стана за втори път домакин на мултидисциплинарна среща на тема обструктивна сънна апнея. Тази година форумът събира специалисти от над 10 страни, които споделят опит и обсъждат последните научни достижения в областта на това социално значимо заболяване. Нашето голямо семейство на специалисти в областта на обструктивната сънна апнея и хъркане са при нас. Имаме тази година много студенти, здравни менеджери, пулмолози, невролози от цялата страна. Така че се надявам на един много добър митинг, който се организира вече цяла година под ръководство на нашия ректор, на цялото ръководство на университета, на нашия факултет по дентална медицина. Така че всички са си подали ръце да направим най-доброто за нашите пациенти и да стане популярни проблемите на обструктивната сънна апнея и хъркането, новите методи на диагностика, новите методи на лечение, всичко това ще се развива в рамките на 2 дена. This is not the first time to come here. This is my second time to attend such a good congress, and thanks to my dear friend Dr. Mario Milkov from Varna, because he's arranging such a good quality and high standard congresses to collect all the updates on this subject. I think if you see the development here and if you see that we have the second national symposium here, I think there's a big development here, and that's also the reason why the experts from the whole world came here to Bulgaria now to support this process and to also share their experience. Диагностиката на сънната апнея е важна за предотвратяване на множество усложнения, инциденти с автомобили, ранна смъртност при засегнатите. Тя е от изключително значение за полагането на адекватна медицинска грижа и ограничаването на излишни разходи по лечението, споделя професор Сума. I think there's a lot of awareness, I think growing awareness of obstructive sleep apnea as a health risk. And so until recently, there are certain factors like, for example, being overweight, like obesity, that were associated with patients. When primary care physicians were looking at patients, they were looking at their body habits, how much did they weigh, like whether it's male or female, their age, and so on. Nowadays, actually, they're becoming more aware that not just overweight people have problems with sleep and have problems with obstructive sleep apnea. So I think where actually more people are screening patients by their symptoms and not just by the way they look and by their kind of daytime symptoms mostly. So I think it's a growing awareness, but I think there's still a lot of underdiagnosed cases. In Italy, as many European countries, is a very prevalent disease, generally due to genetic situations that, because in many cases sleep apnea is an inherited disease, but also for the widespread of obesity. Obesity is a new trouble that we have to take care every day. But beside obesity, generally speaking, sleep apnea is an increasing disease all over in Western country. And as you know, in Italy, cooking and food is a very important issue. So also for that reason, we have a lot of patients to take care. And what proves the last researches in Italy? How important is the factor of stress? You mean the stress in the daily life? Yes, it's an additional problem. I would like to tell you that is a different perspective. In the life of the everyday, we have to do our best. But if you have a bad quality of the night or sleep in the night, the day after we are sleepy. And so among the sleepiness etiology, probably sleep apnea is the most prevalent situation. So also the quality of the life is one of the most target that we aim to restore with our surgery. But the key point is that diagnosis is a big issue for us in Italy because the facilities that make we able to perform diagnosis are not so widespread. So we are able to diagnose a minimal amount of the overall number of the patients. That's a problem. It's a medical problem. It's a general problem for our health system, and we would like to improve in the next years. Налице са данни за генетична корелация, но все още пред специалистите стоят множество въпроси, за сега без отговор, относно принципа на предаване на това заболяване на следващите поколения.
It occurs almost between 2 to 7% of general population, so it is a very common disorder. We have to know obstructive sleep apnea and fight against it. And why do we sleep? Why? It's a difficult question. There are many theories, but we now know that we sleep for our brain, not for our body. We have to rest our brain, but during sleep there are other things happening in the brain. For example, memory consolidation or some cleansing of toxic substances. The last additional theory becomes from the lymphatic system of brain. In this field, I think that's a very good thing that the awareness raises and the people also go to the doctors for treatment. В рамките на научната програма на симпозиума тази година се проведе въркшоп на тема оперативно лечение на обструктивна сънна апнея в клиниката по ушно-носни и гърлени болести на Университетската болница Света Марина във Варна. Специалистите от клиниката споделиха опита си и показаха операции на живо пред своите колеги и студентите, участници във форума. При кои показания сънната апнея се лекува оперативно? Ние в момента уточняваме тези показания. Дали е точно проблема в горните дихателни пътища или като общо състояние. Ние го решаваме комплексно, заедно с пулмолози, заедно с анестезиолози, кардиолози, диетолози и, разбира се, хирурзи. От кога в Европа работят с тази апаратура, коблатора? С този апарат в Европа се работи вече 10 години, а в световен мащаб се работи от 1997 година. Това е най-новата технология за безкръвни операции. Чрез нея имаме по-малко болка, много бързо възстановяване на пациента. Пациента при опериране на сливици, било то трета сливица или нормални сливици, пациента се възстановява на третия ден, като на четвъртия вече може да се върне нормално на работа. Коблаторът се прилага при хирургично лечение на горни дихателни пътища, но изисква специфични умения от специалистите. Специалистът трябва да свикне първоначално да работи с машината по простата причина, че при стандартните методи, стандартна хирургия, там обикновено виждаме с очите си първоначалния ефект, т.е. ние режем с скалпел или с електронож и резултата е веднага видим. Имаме, разбира се, последваща коагулация, докато при коблацията нямаме този видим резултат и човек, когато няма опита с апарата, натиска с електрод. Принципа на работа с електрода е, че все едно правим леко погалване на оперативната повърхност. Тази повърхност побелява и така се извършва самата операция, така протича хода на операцията. Какъв е принципа на работа на този апарат, коблатора? Принципа на апарата работи с плазма, на принципа на плазмената аблация. Това не е термичен процес, а химичен. Плазмата, която се произвежда по време на операцията, фактически тя денатурира белтъците и по този начин разделя тъканите. Това става на молекулно ниво и това е и плюса на този метод, защото нямаме изгаряне на тъканите в дълбочина и самата операция протича много по-травматично. Вие сте натрупали опит с този апарат от, казахте, вече 5 години. Какво е въздействието му върху пациентите? Как те понасят операциите с него? Наистина направихме си една равносметка. Ние притежаваме апарата и вече работим 5 години по този метод при определени пациенти. Мога да кажа, че операцията, махането на трета сливица, махането на тонзилите протича много по-атравматично и по-бързо и по-добре и за хирурга, и за самите пациенти. По време на дискусиите утре на кръгла маса, организирана от фирмата доставчик на самия апарат,
ще разискваме и какви са предимствата и недостатъците на метода, но това, което може да изтъкнем като основен плюс премахането на аденоидната вегетация, така наречената трета сливица, това е, че се работи под директен визуален контрол и може да се махне цялата аденоидна вегетация в пълен обем, много по-травматично, без премачкване на тъканите, може да се достигне до тези участъци към хуаните, които навлизат включително и няколко милиметра в носната кухина. Можем да ги достигнем само с коблатора, докато при консервативния метод с студена дисекция с аденотом, там не бихме били достатъчно радикални. И мен лично ме впечатли това, че едновременно с отнемането на тъканта може да се приложи и хемостаза, който по-рано не го знаех, и самия инструмент, който включва в себе си едновременно и аспирация, и лазер, това също ми направи впечатление. Вие самия практикувате ли с този апарат? Да, въпросът е много уместно зададен, тъй като методиката сравнително отдавна е известна в Европа и по света. За жалост в България е сравнително отскоро. При нас в Старозагорската клиника имаме подобен апарат от близо 3 години. По моя информация, колегите в Плевен, в университетската болница, също от около 1 година работят. Предимството на метода, което привлича повече пациентите, е, че контрола на хемостазата е значително по-добър от класическите методи. Въпреки това, както при всяка оперативна интервенция, и тук много важно е индикациите, които самия лекар ще постави, и нека все пак избора коя от техниките да бъде избрана, да остане негов. Виждаме коблатора в действие срещу сънната апнея. За нас това е изненадващо. Очевидно това е метод, който се прилага навън. За жалост, тук лична оценка не бих могъл да дам, по простата причина, че лично аз в своята практика все още не съм го ползвал точно с тази цел за лечение на сънната апнея. За това ми е интересно и важно да присъствам на това събитие, за което благодаря и на професор Недев, и на неговия екип, доцент Милков, разбира се, на университета като цяло, на ректора на болницата и така нататък, за тая възможност предоставена ни. Хубаво е да видим и крайните резултати, по-късните резултати, но това вече се надявам с колегите в един делови план или в неформални разговори в бъдеще да ги изясним и уточним. Иначе литература по въпроса, разбира се, че има, но практически аз все още лично не съм стартирал в тази посока и не мога да дам оценка. Surgery is just one of the many tools that we may offer to our patients. It is difficult to say if the best. Every single patient needs a special treatment. For some of them, surgery is the best one. For other, ventilation, for our med. But the key point now is to be able to select the proper treatment for the single patients. That will be the challenge of the next, maybe 10 years. Now we are starting to recognize in a much better way the single features of the single patients. For me, it's like a dress. Your dress doesn't fit for me, and my dress can't fit for you. Every patient needs a customized treatment. That will be the challenge of the future. Now we use a new term that is phenotype. Morphologic phenotypes give us a very strong way for recognizing the best treatment for the single patient. That would be the future. Now we have an outstanding way for managing the patient. Hypoglossal nerve stimulations, robots, coblation, all many different tools. But what I need is to know exactly that for you, I have to use a single tool instead of the other. That's the key point for me.
The new techniques we developed in the last years of treatment in sleep apnea, these soft treatments like hypoglossal nerve stimulation or also like critical pressure monitoring are very good, but I have still to say that the best thing you may use if you can tolerate it is a CPAP mask which you put in your face. Do you think that now family doctors think more about sleep apnea than like 5 or 10 years before? I hope so. But to be very honest, the key point in every country, every Western country, but probably all over the world, is culture. Unfortunately, in a few cases, university is able to give to all the doctors a proper training. For that reason, most of the patients are overlooked. What would be the future? I would like to mention a very interesting experience that was run in US many years ago. The experience was called Awake America. The key point is to run a very intensive activity in order to raise the attention, first of all, of the patient, second to family doctors, then to specialists. We need a strict cooperation for all of us together, and it's the only way for improve the general quality of our activity. What is the social importance of sleep apnea in Egypt, for example? In Egypt and in any part of the world, of course, it's a social problem because it's such an annoying thing that you are not able to sleep because it is number one, it prevents you from sleep and annoys the others. And the second, which is more important, that the next day you cannot work and you are sleepy. And this, of course, have a lot of drawbacks. Следващият форум по сънна апнея, на която ще се обсъди дейността на общността на специалистите, е световната среща в Римини през месец септември 2017 година. Там са предвидени секции по детско здраве и нови технологии в хирургичното лечение.